Драги зрители, аз съм Ерк Джидала, Стояни, както виждате днес. Ще ви представя следващото си видео първо подред. Така, сега започваме телефонни шеги. Така, нашият гост Крис БГ, той не е гост, той също е представител на студиото. Той ще снима някои клипове без мен, естествено в нашото студио. Така, сега, ето го съответния телефон. Nokia 120, моля те не се лега в клиповете ми, поне в моите. Така, ето виждате самият телефон, така мисля да набера първият номер, така сега би трябвало да си измисляме някакъв. 8, 9, 8, дай си натисни на там, защото... Не. Така ще ти има повече късмет. Кой ще говори? Аз. После си ти. Ало, добър ден! Да. Искам да ви попитам, вие ли бяхте в обявата на OLX? Обявата ли? Да. Не. Подаваха се всякакви различни миньони. Моля? Продаваха се всякакви различни миньони. Един се казваше Бай Магал. Не. Ама защо не? Имате грешка. Как така? Как имаме грешка, бе? Какво затваряш, бе? Алло, баба Джоджо! Изгаси цигарата, бе, младеж. Баба Джоджо! Що си изстреля на плочките? Що го затвори, бе? Защото... Викаш, що си сара на плочките. Добре, ще говоря това цвете до мен замества RPG. Вие ли сте Станка Миланова, която ме лише на ракия и вчера ми изпи виното? Трябва да се изкъпе в банята. Вие ли сте Станка Миланова, която ме лише на ракия и вчера ми изпи виното и трябва да отиде до банята? Затвориха. Обаждаме се на някакъв странен номер. Аз съм Криситеки. Да. Ало, здравейте. Да. Ало, здравей, Тошо. Ще излиеш ли, бе? Кой? Ама аз съм Георги, бе, не ме ли помниш, бе, Тошко? Коя? Тошко ли е на телефона? Да, бе, да. Тошко е на телефона. Да, бе, кой тъс? Ами, аз явно съм грешен номер. Един мой приятел Виктор ми даде Тодор да говоря с него. Кой тъс ли? Кой да говори? Тодор да си играме на площадката с него. Не ще имате грешка. Добре, довиждане. Чао, чао, драги зрители!